Certo, io perché oggi non perché facciamo una seconda. Tocca. Cassa sa poccione. Sicuramente disco di munitions. Sono sui di nuovo per il 6 per deloide. Sa svuncando il deloide. Il poccione non disco. Lasciami un commentario. Comments, sono nuova. Ti vorrei dire di scrivere qua una canna. Mi sconvolge. Comunque in pressure qua non è un problema. Ma ho spray music. Sopra stream. Dov'è? Marca cash. Ah. Ma c'è spray musica. Il prosto, sei mio. Tocca produciamo. Също така хора се похваля като, но, като геймърски, като геймър, като на геймър. И е нова мишка, така. Може после да побъцам с нея. И след малко не знам. Още се учи да играя с клавиатура мишка и затова малко ми е по-трудно. Вади, как ще направиш реклама? Eliminations Battle Royale. Ah, și les. Enel, напиши Eliminations. О, стой, ще ти го напиши по Messenger. Къде скачаме? Толи. Аре, аз ще падна и тук на контейнерите. Ако искаш, ще падна при тебе, после чакам. Нека. Така, ето, написал съм ти. Аре, сега бъцам. Малко по-гадно е на компа, но всъщност за 60 FPS, за 720p на хай най-добре за това, за графиката. Не за графиката, а за... Да, че по-долу като графиката. Толкова, толкова. Симпомпа.
Да. Только на контейнер. Ок. Може. Тук не намеря. Тук, да, на ето, близо до ето. Але хейшотгън, не искаш го? Още го дам. Не. Растем на ето да го дадем са. Да играя кючек на ето. А, сейчас мы скочим. Арса, три, ту, ва, го. Это касс денси. Арса, почем. Така завладях ето. Влади, напиши в коментарите, ако ме гледаш. Кажи ми, вредиш реклама за канала. Ох, кой то? Он верит, открыли. То. Бартера напал. Эти зелененько. Имаш и ресто. Гери, фармим още на 2 минути, отиваме към средата, се бием, чули? На ето, идвам. Мали, верно. Скачам с рифта, не ме интересува. Ти сега ще ми пръсни кофта. А, ето го, ето. Аръзо съм, аз съм ти го ударил. Оби го. За какво? И исках ти да го убиеш, ама той почина ме цепи и заради това. Ара, ден си ме. Ден си ме. Опа. Почвам. 5, 4, 3, 2, 0. Бум. Не! Може ли пратката? Покойно ще ти дам сорпа. А, не съм взял сорпа, казал съм! Плиз, бро! А, не, гей, ти взели го? Ти взели сорпа? Кое? Ага. И за какво ми пиг? Не, също. Добре, Арде. А, ако... Абе, просто стъпка. Дай дропа, я ще го вземе, дай бързо. Бе, бе, бе. Не дей, не дей дропа. Какво искаш ти? Не, ти дам ще да бе тук. Дай бързо, тичи. Тичи, майни тоши от после.
Имаш място с импулсно. Да, не с импулсно. Е, да, пак. Дай бързо, бързо, дай бързо, дрофай, дрофай, бързо, бързо. О, Фамизар, ай, дай сме. Дай ще ни импулс на дваната, дай аз мога, аз мога. Слушай, с мен добре ме импулс. Аз стигнах с чао ретел. Мали, зоната идва бързо, бързо. Бързо аз фана дърво. Мале, то как... Или ти как можа да ни пуснеш? Яко лигаване в диско доминейшн. Ау... А как си в зоната, като си на стола и не си в зоната? Един горе... Един горе има митки, бързо. Един ме го взема, аз таквам, аз имам един. А, рокет? Ето имам, 6. Тук по ще и дропим пак. Колко, 2 ли или 4 мали? РПГ ли имаш? Ура. Аре бърж долу в 10 ги покажа. О, само гъм мали и трябва дропна са. Така... Те така, има граплер долу, ако искаш взим. Мали ме ми трябва ти, ябълно. Това си немка е мишец. Не ми трябва никакъв мишец. Така. Майко, тук става пас. Готово. Тук се пука спом. Идем. Окей, аз съм тук. Мали, но искам да набием някой с 225 от тук от близко. Не, 215. Пръснен кофта на някой с 215. Дай, дай, ево! Майко, как сме с така тогава? Какво то? Майко, се пръснен. Йоки. Тенкс, игра. Тенкс, игра. И то си. А, що ми не каза да... После и ще патрони за СМГ ми беше. Ето са. Но аренато. Кой стреля, кой стреля, мали ян там. Гледайте са, ако ще му се доучера. Мале, много бавно. Костюм! Не, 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 не! Не, как е? Две в едно ли ще ми пада? Не, се не зна. Раз, къде сте чакме, НАТО или... Кой искаш е тук, на дъстам контейнерите. Или поне тук малко по-напред, поне да. Над са много хората, а не мога ми дракнеш нищо. Да, да. Ето тук по-надолу. Е, не мога. Скочи долу при мен. Ме се презирай в ръжи. Ах, мерси. Не ми трябва. А, за скар. Ето ти 200. Толко стига ли? Стига. Как ми открана тоя кило, бе? Дарк Волджер!
Да, да, там до Dark Vader. Почти. И все. Все. Да, да, видать. Где? Иду. Ако го наближи на врага. Ети ракети. Опа, стой. Чай, не, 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 не. Ето. Ох, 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 ох. Дай, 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 дай. Оу, за 215 хедшот. Не, как е, докъде се усетих да построим тази, че му трябва. Вот, убили сте. Мале, аз не дим, опраснах хофта с 215. Арпак над. Или близ до ад. Поне да. О, те сега пускат новите. Пускат новото ABCD. Такова. Като за кръга, нали се ще. Аз чакам горе, ще почнем ги стрелям отгоре. Не ме интересува. Остава тук. Майко. Ара, какъв този крив скара. Ох, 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 дава човека, сила. До 300 човека, отзад, отпред, да. Ара, поне малко честна игра. Интересно. Ще се да, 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 да. Леса. Катуш! Не, не, не. Хатка. Ара, николи не... Николи не маркети, а? О-хо-хо. Ааа, давай! Не си. Да, тук не си много гадно ще се получи. Но гам се получи тук отзад, нека си много, много идва, трябва да ги отбраним. Но те все пак с трим почем, това не е важно. Важното е, че ни пръскат. Да, хитър, виж как. Къде си? Не, спи, отка. Оф, не да оставя жив. Не ги остана жив. Мале, толкова му пусна кофта, един въздух. Те тук отправя.
колега. Какво става тук? Ти с кой стрелва? Искаш и метките. Ракети! Я ще дам ракети. Една ракета. Е, па нещо. Аз си знаех, че до мен има човек. Не знам. Изгоре и долу. Е, давай, той изгоре и долу. Все пак това мога, честно. Майко, гледай какво става билдването. Гледай, само като погледнеш отстрани левата. Все едно ще ми построили все едно в тилците. Ти там. Али! Ти те там. Аз те толкова са горишко. Ай, не си чу. Пак нещо. Арпа, арпа, ще един. Не се ще добият. На времето някакво много гадно. Че май ми се хоча в рука. Тая. Не знам, 16, но еш някакво там. Е, не мога да си купиш. Не мога да си толкова малко пари да си купиш скин. Аз казвам, че томато ще ви... Не, риски. А, ли, верно, риски е как не се сетил. Как ти се сетил? Я ви не купали. А, ли, само един, който мача не снимат. Али аз съм сам. Например, аз съм... Не, има само един човек в риск. Не, още не, къде е фърли порта, форти. Порта. Да. Това къде ти прави база? Къде нали имаш, нали, къде днес към инвахме миси? Е, добре. Едно това му е нормалното порта, форти. Yeah.
Но ти дам много ракети, имам 6 ракети. Да. Е, тук се едно, с едно човек си, си лутим е най-спокойно. Коя пунчето? Пунчето? Кое? Аз пунчето е това, тая където ти е с това за отпушване за туалетна и меча. Може да пуснат. Напротив. Аз имам макс тук. Малин, на един монарей, две хетки.
Не, какво е два налива? Те, сега ще ви се не знам, но бат. Come here, boy. This is super booga. This game is trash. Не е ли траш тази игра? Евгений, траш! О! А, не. Как сме се разбирали, господин полиция? Да, бе, най-голда. Мечта мач. Мечтай, беген. Много мечтай. Мечтай, беген. Това вече не мога. Hey, look! This is the burger! Yes, it's big! That's his clock of shoot, за нема 2 минути. Тук се трепам. Един към един се казва, един към един. Дай, резко! Come on, everybody! Имаш и метки. Ти ще отвърти тази пратка, не се знам. Дай го тъл как сте напълни прат. Ей, мишки такива. Ей, аре, аре. Как ми откраднаха те пратката? Но. После. Мишуц. А не. Ракети дай имам 12. Ето ще си. Още искаш. Имаш и някакъв хил. Бандажи нещо. Не, той си ми нещо да е. Аз си хей снайпер, бе, забрав. Да, бе! Отзад съм бит. Бро. Мали тази игра падаме. Падаме тази игра. И попадаме. Ти съм... Що виж на 19.46? Я съм стегнат, ей, гледай. Хей, снайпер, че си имам. И ще бъде си имам. Какво почвам да? Тук съм. Той пръсна на някой кофанинито. Аз така вика. Ще пръсна на някой кофанинито. Кофанинито. Нека ще ми прави 360 лобо бълга. Как му мина
готен то. Гери, един иде. Поем го. Ма само дето, нали? Къде си ме, бе? Убей го то, къде ми ираш. Ма, ай ти, ай ти. Не? Оооо! Хетка за 392. Мали, no scope. Между другото направих no scope kill. Но направих 3 секс и обългава. Тука имаше кахия бор. Я не имею пилота, очки. Ты на твою скорость утра, то... Коку? Всё? А, не, убил. Аз имам от и дам 5, им 5. Имаш ли някакъв хил, дай нещо? Е, дай, че не имам нещо. Да, да. Да. Не знам. О, и аз елиминейтнах някой. С какво, бе? А, да, верно е, снайпер. Се скилла има. Где са? 3, 2, 1. Кога, бе? А, те е страни, трима ли, бе? Да, да, видях. Аз един му праснах кофта, другия за 81 или 90, не знам. И после така, така, до края на 100, след така, тра-да-да-да, тра-да-да-да. Браво. Мала съм да ухова. Не, не. Выскался. Пое. Захарский ли? Вот где это было? Высота такой изненадовал. Им 5. Эво. Тут доли. Да, да, имам 500 патрона, да ми даш нито. Аре, вече имам макс. Майко! Той отърпа, нещо. Ето го! Нека. Ето би пала. Да, сказах. Петте даже. Ты что, блин, погиби. Охо-хо. Да вот кого я же скрих. Мраза та за игра. Нормально на компа. По-добре върви с компа. На стрима по-добре върви с 60 FPS. Така, така ли? Я вкусно, ако ви да го вкусно, колко най-малко мога. Ой, фу! Бро. Я ви на 100... Ма, не, на 144 пила и не нормално. Така, сега са... Къде дай още един?
Миш. А что, включил компас и зарычал. Явиш на телефон ти, добре ли върви стрима като пуснеш? Я си пусна телефон стрима и виж дали добре върви. Си се, нали? 720 пише се. Какво е екстра, бе, Влади? А, стрима ли? А, Влади, я кажи, кажи ми направиш реклама на това, на канал. Ама, такова с призвука. А, ето. О, добре. Ясно това ли? Не скочим по-риски. Седим приятел. А, о, кого? Не съм. Аз съм на... Аз! Вади, как така дължим... За 4 човека. Браво! Не, що? Не съм имал се. Аз съм имал 8 човека на стрим. Къде? Ей, не знаеш какво беше спомена. За 5 минути 62 съобщения. А, на тебе ти дължи особо. А, четем коментарите тук. Без коментари за се. От братовче, да, Влади? А, и аз го знам това приложение. Нищо, да, пари. Направим, че е мързи. А, ти чуваш ли с настримата, яваш? Пухни се и съвсем леко. Али, знаеш какво? А, отиди на парти чат. А, отиди в, в партито, където двамата, там къде си пискал хорно. Отиваш на партито, не, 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 не. Отиваш там на, под чат аудио, долното. Цъкаш always a lol. То на какво ти е? На донота лол, нали? Аз забравяш, че нали, те ти е нов PlayStation. Party settings, пак. И отиваш на предпоследното. Отиваш на... Always a lol. А, те сега вече се чуваш на стримове. Аз забрах, че ти си нов PlayStation заради това. Чак, сега се чуваме. Да, да, сега се чуваш, сигурен съм. Е, чувам ли се? Да. Аз много рада да не. А, чувам се. Това, е, къде ти? О! Ете, добре, къде оставим ти? Майко, пет човека ми бе. Окей, че ставам 7. Човек, това долу страх да излиза. Кое? Е, те това е радио. Не с това просто страх. Разум. Вътре има лук. Чупене.
Moram sem skozi do ato. A, sam blizu. Nie sme na tam, znači na gore treba stojiti. Da. Na uglje je visoko, visoko je to. Bili ste ne povedali dosti. Malo pak ti je nivot. A? Pak ti je nivo. Da. Ali sad sa skillovete nema da me omrzim. Geri idu. Ajde, klici. Evo. Da, da, tuk sam. Ajde. Zdajte, tu sam, da znaš. Ne, vidim. Kaj su ovaj prstnici? Da im prstnici. Ili po bogarski, kak to se kaza, da im podom čarep. Ja ću im gorno poninato. Ne, giriš dolgo. Ne interesuo. Uči se drvce. Колко материал имаш? 400 дърво и 60 тук. Не оставам нищо да фърмам там почет, като режим. Ох, то как ме стресна. Майко, какво стана тук? Ебал си. Аз търся жертви. Ma ga nijema. Sada se po komu smijeha sam neko na je ubije. Petka kak si ću podrvo. Kazao si. Не си пи маха, нека да набега. А, намерих един. Аре, аз не също не мога намерим човек. Вето тук. Ага, чунги, чунги. Те са били на АТО ли, бе? Пълно много там. А, убихме. Отстрани. Къде са? Подам черпочетата. Е, Таня. И колега. И колега. И батерия. Два. Човек, не иска ми падна 500 батерията. На кое? Има ракети да знаеш едно. А, не, 6. Ракети. Костю.
А, не, не, не. Трябва да се вадат много това. Ато. Ама нека трябва да завладее теб, така че аз стигам. Е, това че. Не! Трябва мина с телото доста и не мом. Кой не е за да... А, цвете ли? Аз се бивам НАТО. Аз заведем НАТО. Ще го правим. Това, а... 360 ОББГО. Писа. Цяло. Да, никой не има на цвете. Ето едно наше. А, стигам горе на хъгато. Не трябва да завладе и бъде от нашите и сме стоп. Сигурно. О, не бе! Нека скива към цето. Уби, мога. Не уби. Благодаря за питроните. Ей, къв голф? Тук ли си голф? Гери, имаш ли РПГ? Няма ракети. Пусти! Давай, аз се къде го си. Ау. Бери. Тук ли съм? Тук съм. Ама аз не съм тук. Ей, тук ставам аз от тази игра, не знам нещо. Тук сте скачат всичките. Човек там не влезе от стаята. И при мен е така. Не толкова.
хакер. Да, бе. То се едно, че някак хакерко е само... Първи ми кил. Не, си само три. Гато тъпата игра. Тия сервери са едно, че нарочно всеки е служил хак, само не прави кил. Да, ма и неко ме уби. Тън-дън-дън-дън-дън. Та-та-та-та. What? Аре, аз съм тук. Умери, хапте, бе! Вие си умерете! Гери, бега, сапе. Ой! Ау! Как ще ме снайп? Мраза тази игра. Не, не че толкова малко, верно са. Са пълно с хакери, гледай. А я си бе рад. Как удари го за... Как удари го за 90, я? Слиш, пусна трима, гля. Човек, той е бати кампера, знаеш какво, строи си вътре в къщата така. И чак аз да щупа и ме удрия. Така за 80, а, али на две кръв. Той е бати, той не може цели много. Али, тот не мога убия. Damn! What the fuck is this dude? Къде си такова да се прави и води в много на викто му харо? А, не. Тя ни биха. Ако трябва е новата чалка, това е кюрчек. Вот не надо сказать. Иду! Дудиза. Ай, повела! Ааа! Папа! Да, да. Човек, чумах той, а дете ти го остави на много малко. Не. Добре, тез някой не може да ги спре. А, това же е бил. Глед, трябва да вземе Апу. Да. 1-9-8. Какви вибрират джойстика, човек? Съм... Гледат трима човека. Те го тези, той е окей с 0-1. Гледат трима човека. Виде ли го? Ало? Не.
Че не говориш? Тука съм, стой. Е, сега една секунда. Че не говориш? Не си чу. Гледате 6 човека. Айде сега и триъгълник. Аре. Мали, 6 човека. И благодаря ви хора, че ме гледате. При 40 абоната ще има giveaway. Уху! На колко? 40 абоната. Сега съм почти 30. Айде, да се абонирам. Намали това, намали звука, много не се чува. Айде, колко смешно ми се чува гласа. Какво? Дай. Много смешно ми се чува гласа, казвам. Пожет ги взе и ги остави, ти така го намери. Ако мина по левел, какво ще ми даде петли? Кой лева? Ако зависи кой си. Минали сме 6 левела от страните от както играме. Какво казваш? Какво? 40 абоната, вай, какво? Как така помни какво казваш? А те абонати от сам приятели ли са ти? Или? Не, не знам. Не знам, вика, не знам. Аз качвам дъсти. Не са всичките. Само има някой. Добре. Е 40 абоната и ще има giveaway. Не знам какво ще бъде. Няма да че толкова голямо, но пак ще има нещо. Да, си подриш на тенски. И да, за какво... Не. Знаеш какво? Ще им дадеш някакво гадже. За какво? Ще им намериш. Ще вика, абонирайте се за канала ми. И пречитира се абоната, ще получите безплатно момиче. Това само слушай. Теглиш някой, нали, там от някой сайт. И му пишеш, честито печелиш момиче. Те се вика, какво па това момиче? И да му, го пращаш в мой контовик с кашон. Или по му поспиди. И да му хората ще попитат, какво има вътре? И ти, еми едно момиче. Това ще е много смешно. Имам 3 големи щита. Малко материал. Чао! Мам, ме гърмачу. Тук ли си, бе?
Опа. Не, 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 отгуши се бе, човек. Отгушил съм се. Да, затова викам от половин тест и не ми отговаряш. Първе! Уау! Чакай бе! Айде от... Майко, колко е тъпо това! Ало. Тук съм. Къвто ми отбе. Добре. Добре. Ниска. Човек се едно, че съм 5 годишно дете. И аз така. Се едно, че си истина. Е, аз съм истина, бе, но... Къде знаеш, че не съм? Аааа! Нападат ме! Идвам. Еш, мали. Умре. Двама беха. А аз съм с бавната помпа. Човек, имам... Кирката ми е лава и друг всички ми е синьо. А? Аз ще хеви шотгън. Имам твоята любима помпа. Ако ти е синия помпата, остава. Е, ако ти е синя, синя ли ти или ти е зелен? Е, синя, ама от една бабна. Е, да, аз точно така искам. Той само да пръсне на един чак. Ей, ти. Добре, готово пръснах на един черпа, както обещах. А, ти си горе на това. Сигур. А, сега идвам. Мале, как се опашвам? От те има стара хво. Окей, сега съм да... Нека в долу сладте, бе. Мали, се утех такова въздуха, мърчен. Направо... Ай, ласка, аз съм заден. Бръж. Ето. Опа, любов, здравей. Дай, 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 ти да бил. Никола не игра в тия мод, да нами. Само 100 плейграунд. Аре, да. Ай, пръснах ли ти се? То ми наби някакво много странно. Дай, уби го. Ето долу има един. А, да, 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 да. Да. А, взех му 33 щит и 33 живот. Те са. Аз ще пия един щит. И аз бих пил, ама не, фо. Само не. Майка. Айла, ти дам. Един от нашите към изкара, фо. Ето тук. Там бъде, да е там. Ето! А, не! То. Виха ли те? Не. Идам долу. Но... Не взех кила. Дай бързо. Ох, стреснах тебе. Дай. Ето, пред нас иди. Къде бе? Тук. Бързо при мен е, че ме е страх. Къде си? Е тук долу.
Но 330 човека минат по крема. Един за тебе. Да, да, да. Се връща. На зеле, не, на оранжото. Не знам. И аз паднах там, където съм. Ще съм пара. Айде, скори. Да, ти изместила. Ай. Бързо. Нагоре. Питрони иска. Нагоре. Аз питрони иска. Милена ме това! Той гати хакер! Той гати хакер! Аз го убих. Браво. Само че. Така си хода. Аз си хода и той като ме стрелна. Аз мисля, че това си ти. И той вече като ме стрелна. Аз видях ти мисля. Много сбаждаш, не усещам. Сега трябва да пием два щита. А точно толкова. Но ми трябва да патрони за помпа. Не си им песен. Човек, играме от 12 часа сигурно. Ние сме по-зарибени от Никола. Добре, вече имам 34 патрона. Но за кога? Една играта още не е получена, гледа на 35 на сума. Добре, що се кога трестране някой и на това го би? Нямам 3 кила. Добре. Как ти откраднах на тия киловете? Преди съм кила номер 2. Ау. Мечта, беге. Дем! Той ще мене целиш, а не някой друг. Трябва да завладеем аз, защото те е завладели. Да, да, да. Къде са? Искам само да видя откъде са. А това вече е моя работа. Дай, дай. Некъв ме снайпа. Къде са? Много мраза, така само да ме... Моля, резултат почти е рано. Кое трехуй ме? Кое ще ни е най-добре? Не знам. Какво ще правим? Търпи се, какво друго. Ето заповядайте, аз вече на аз. Някакъв много гадно ме тролва. И мене. Се на 60 човек. Да. То никога не е имало толкова близък резултат. А тия са 7 човека по-малко. Не, мали имаш някакъв хил, е? Нямам. И пак взимат моите хилове. Найс! Мали, някакъв прави на смениганя, не ранени. Тей, той аз източих 66 хп. Ти източих там и взех кило. Що правите така, бе, хора? Що правите?
Ti još si na 6. Na 13 sam, da. Kako je otkrna kill? Ne, ba ja ti govorim, ćeš na... ćeš si ubiju što ti imao. Ja zvijekam, će pamet krna kill. I pak to opro, pak to opro. Pak to opro. Dobre, zašto niko ne sedi na tobe? Ara, šta? Ja levo postavljaću. Ну, типа. Слушай, хората, някои са радостни, че са им спасяват живота, ама аз няма как да съм радостна, че аз се го източвам. И той ме убива. И другите ми взимат кила. Ах, да се... Дразнено. Ай ще превзема дъто. А не, това няма дъд нашия. А, отивам на пето. Един е там. Готово, заводехме. Един завладява в бето. Алин, дай да си дай патрон в помпа. А, отивай на бето. На бето? Да. Просто че ме стреля, мали няма трябва. Снайпът от някъде. Да, да, аз като не имам това фушка. Не имам сил. Добре, на бето верно никой не е. На бето от някъде снайпът. От бето? О, мали. Бе, някой в момента ме снайпна. Те, те е този мангал. Къде бе? Как ме уби? Той ме уби през дървото. Но затвориш ако... Не, не, бият ме. Вратата. Ако превземат... Ако превземат бето ни бият. Вратата. Ето. Мар не може... Ето. Але към един час стримва вече, един час 20 минути. Добро.
Ране, али некоя игра така не ми пусна да се покажа. Днес какви ги правиха, кажи ги. Право. Направо. Ще играме ли още? Епа да. Е, да влезни. Аз съм при теб. Не си. Ири при теб. Ма мен ми се бъгна. Ще ми им парти. Я така и ради. Пак се джойн. А. Дай. Джойн пак. Ето вече ми се прави. Днеска се да сме игра. Соко, пикпок. Гърмика е ту бомба. Да, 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 също така, брай, отдолу в описанието, да знаете хора, сложил съм линк. Не, не линка. Инстаграм и как се казва, фейсбука ми, последвайте ме в Инстаграм, пратете ми приятелство в фейсбук и така. Ти бе как ми рекламираш всичко? Те така се прави по български иначе. Абонирайте за... Абонирайте за канала ми, лайкнете. И пръснете лайк бутона. Щупете го се казва, бе, щупете го, щупете го, размежете го. Какво си те правите, аз му викам нещо също. Щупете мишката. А, моята вече щупа. Си идиот. Върлиха ми ги обидно. Давай, давай. Абе ти где? Ти без ли тука? Кога чок пя в Монтана? Е, не! Али си ти там в центъра, майко? А ти мали се с него? Не. Не съм ходил там, значи. Можеш и един да снимам. Той знаеш какво? Той нали... аз нали чаках той да... Да мине нали, да излезне да допитам за снимка. И той човек само излиза и става на средата на центъра. И почна да подскача и аз викам, о не, те, това е момента в който аз ще отида. И бях с негова тениска. И отидох, той само седи и ме гледа и аз го питах, чака моя ли снимка. И той разбира се и ми каза, аз видях, че си изява от моите тениски. И аз нали почнах да се смея. И ми беше много смешно и после се разървах от радост. Направо емоциите ме бърснаха. И после снимаваш с две момичета и стръгна. Аз се радвам, че снимах с чоко. Пикпок ми в десторито, тая Сузанита. Заради арти ми го видя, де. Аз съм ми писала преди 500 века. Тая година, знаеш колко много хора видях? Значи Чоко, Арти, Ани Хуанг. Тия всичките от турнето. Кой друг видях? Бисис Дин, Йоана Димитрова, Илян Найденов, Диляна Ган. Да, Бисис Дин, като излезе на центъра. Аз като излезе навънка, той се е навънка. Ясно.
Спер си. Ама не го питам за снимка, нали аз почто не ги питам. Видех Дара, човек, видех Форум Magic, аз умрех, снимах се с Ева. С Форум Magic не успях, отидех до там, до София. И просто бутнаха Илана, избутаха всички артисти, какво аз можах да снимам. И после излизам сега отвънка и виждам Ева. И я попитах, Ева, може ли снимка? И тя почна да се смее. Ей, ще е бългоза. Дил! Как само натишна? Една бройка тя е. Само резервете. Благодаря, защото тя е най-най. И с пачки ще бие до Дубай. Очите на бебе, защото пада и фитил, и скромна и мила. Тява бура не е, братима. Като котен за игрива мяу. В малкия си джоб. Ето ден ден носа бачка повече от мен. Във всяк зелен. Тя е старен и не мисли за никой, мисли само от мен. Когато някак кара кълта. Това песен, че бе как се игра FIFA и си я пускам. И какво ще караш гол в 90? О, не. Вкарвам ги в първото полувреме. 45-та. За тук е топлина, да. Почистете ми, че искам да седна. Искам да ви гледам фейса, бе. Моя е достатъчен, а не бе. Че ми не обичам да прекъсвам. Когато той ми вика, ще скъсвам. Който ни харесва, може да го гани. Все едно, че съм от дискотеката на малния ключек. Я бъде сега, че ги бъде дърни носът. Та та песен е за любовта. Оооо. Па. Кефи ли ти та песен? Аса, имам стрим, моля се. Ти са супер пао, па нами, па. Не, ще я слушаме. Аз съм супер слава. Парани, парани, парани. Е, аз съм супер слава. Тан таран, тан таран, тан. Ай, Милена, поиграй малко, айде. Ари, почвам те сега от ямна. В ден с полето и почвам. Добре. Мале, аз не е никакво оръжим. Тържим вечер цяло. Супер Павлов, значи, че нищо не си видяла, влизам ляско. Като майка в детска стая и не цукам. Но за теб компромис правя. 0-8-8 папи Ханс, веднага набери за своя шанс. Ела на Netflix и чил, на ти вора за романс и всички му са ти си долни. Имаш ли за протокол ми, моя номер няма. Как да виждам, че ме срещна. Пусни сигнала. Докато още не съм се самоубил. Летя към тебе. Но аз летя към през прозореца. Аз съм супер павов пав. Парари. Парари. Парара. Парари. Парари. Не, базикава си. Пусни на тази друга. Не, бъде. Чак, стой. Стой малко. Покойно стои, нема съм. Ниме в твоя храм. Само спънкай си съм там. По-добре да се пазиш. Внимавай да не си изпапиш. Не. Давай. А, най-яката песен. Добре, ще пусна Крум и Сузмита. Не! Фотка! Имам чувството, че Крум нарочно снима с Сузмита, колкото да има повече гледания. Ми не. Защото Сузмита събира по 3 милиона на всяка една песен. Yeah.
Мъката сладка! Що ми не влязат по петимова? Дева! Сега ще кажем с ужнит колко има на последната спешен. Сузанита на Bybit има 1,3 милиона. Да, тя се събира по милиони човек, тя... Тя фамас! Аз ще изпуснем Bybit. Бай, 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 бай. Тя е 2 години по-голяма. Бай, бай, бай. Да ми кеш. Фури от кабана. Лекарите. Кобани без капитана. Правим ги да плаче 24-7 материала бавно да го паля. Нахакана е! Утракана е! Що ме чуеш, Викас? Още не стапя се те спана, сам реша. Гир, дай нещо оръжи, армия. Дай нещо, имам къде. Нямам! Слеме! Не ми си игра от тази игра. Кое е това, моят или тази игра? И какво игра ще играме? Потап. Не, аз нямам готова. Купи си. Аз си продавам The Last of Us. Колко? 30 лева. Защото тя е 40. А, аз не съм нито я използвала нито нищо. А разпечатана ли? Не, запечатана си е. Да. Това значи, кога вземеш и 35. Е, чудих се, ама ще видя. Добре, 30, тама по-лесно се продаде. Е, да. Дева та, къде избега кучка? О, е! Who got the power? I get the power! Ела са ти. Добре, Вали. Това как ме уби с това шипа, но аз съм ги много мраза. Се абонира. Ще си мога се абонира. Но. Аз не съм го не мога. Али и так на гривички ще бъдеш. Добре, мразата е игра. А, майка ти! Това стана си много псуване. Ех, ми не, не! Какво е? Само псуваш! Аз? Довикам се. Не, аз съм дразна, аз съм дразна. И аз така. Ако не се дразнах, това няма да се става. Ку и не се дразнах. Толкова ми лаги, че не мога това да го изседа. Инча, за тук всеки е хакер. Аре, лев на това мач. Давай. Ар? Чеки, аз не мога лев, не мцкам лев мач, то... Е, айде някаква игра, дайте за двама. О, стой, сега си дайте някоя игра, която обуцвам, я ви аз какви я. Аре, Black Light Retribution. А? Еми, като...
Call of Duty Black Ops 3 е подобна на нея. И моя игра ме. Какво? Да ти я напиши, да ти я напиша. Да, тук съм. Той влиза в месенджер. Бей, спирам стрим. Ми се прави.